Васил Велев е тук вече, той е председател на Асоциацията на индустриалния капитал България. Добър вечер. Добър вечер. Разбира се, има СМС-и в ВСС, има реформаторски драми с Кунева и така нататък, но ние говорим в нашето предаване винаги за икономика. Тук бяха Пламен Димитров и Любен Петров, заместник-министър на икономиката. Коментираме тези теми. Имате ли, понеже излезе това писмо на камерите, които се обърнаха за реформите в правосъдието, имате ли вие позиция по този проблем? Обсъждате ли тази система, правосъдната, във вашата асоциация? Това е една от петте реформи, които очакваме да се проведат с оглед на това да имаме една по-добра бизнес среда, да нарастват инвестициите. Къде са проблемите за вас в тази система? Проблемите са очевидно в усещането за липса на справедливост, на равно третиране. Един и същи казус, в зависимост от това кои са страните, много често се решава по диаметрално противоположен начин. Но това, което чета аз, засяга, нали, поне от масовите публикации, засяга прокуратурата. В тези спорове търговските прокурорите не участват, нали така? Освен няма държавно обвинение. Вие се съдите с вашия партньор по договор, който сключи, и той не ви е превел парите или не е доставил стоката. Търговски спор. В тези търговски дела е съда, ако съм прав. Понякога остава усещането, че прокуратурата волно или неволно се превръща в фактор в бизнес средата, в взаимоотношенията, като при равни други условия в един случай предявява обвинение, в друг случай не. Към некоректни, към хора, които са извършили престъпления. Когато е търговски казус, какви са повечето? Помните, имаше такива усилия да се даде право на прокуратурата да разваля сделки между частни лица. Всъщност, да, абсурдно, разбира се. Да, даже и главният прокурор се възпротиви. Да, само имаше такъв безумно проектозакон. Всъщност, ако засягаме това поле... Не, само питам, тук, защото темата е актуална. Тук може да добавим и липсата на сигурност относно имуществото, относно собствеността на хората и на предприятията, на предприемачите. Трябва да занимава с това Министерство на правосъдието, където е търговски регистър, и полицията, но... която трябва да хващат бандити. Кражбата на фирми, кражбата на собственост не намаляват като честота. Всичко това води до едно усещане за несигурност и препятства инвестициите. От тази гледна точка ние констатираме такъв проблем, който как трябва да се реши, може би трябва да се търсят организации с по-добра експертиза в тази сфера. Да ви попитаме за другите актуални, те са скандали при нас, то няма теми в България, всичкото е скандал. Няколко пъти вие казвате, и тук сте били гостували с това предаване, и в приоритетите на вашата асоциация, че реформата в образованието е важна, тъй като недостигът на квалифицирана работна ръка е един от проблемите пред инвеститора и пред бизнеса. За вас е важно образование. Така е, това за нас е на първо место сред всички реформи, които бих изброил. Тази реформа обаче не е тема на коментария. Къде да бъде Паисиевата история? В 6 или 9 ли клас? Владичество ли да е? Съжителство ли да е? Как виждате този спор, който се разрази? Защо не говорим за наистина важните неща за кариерата на тези деца? За дуалното образование, за подготвянето специалисти? Защо отиваме винаги в историята и в миналото? Коментирате ли го? Да, ние наистина не знаем, нямаме достатъчно информация защо това се прави, това случайно ли е или е с някаква умисъл, но резултатът е този, измества се общественото внимание от важните теми в образованието. А те са, че образователната система не подготвя нужните за пазара на труда, особено нужните за икономиката, специалности, нужните за индустрията, кадри, особено природо-математическите и техническите специалности. В тези нямаме. Машиностроене завършват 8 души тази година в София, в Техническия университет. Общо. Само холдинг управлявам от мен има такава годишна потребност. От 8? Минимум. А това е за цялата страна или за голяма част от страна. Обяснете му, ако наистина имате потребност, защо не разкриват още такива места в университетите, не само Софийския технически? Ако се търси този занаят и някой ще направи кариера и добри пари, защо да не учи инженерно дело? Защо да не завърши като инженер?
Къде всъщност, се къса връзката? Като че ли даже и не е проблемът, че няма разкрити места. Разкрити места има, няма интерес. И тук е тясното место. Всъщност няма достатъчен престиж и интерес към специалности, от които има потребност. И този проблем се задълбочава и той трябва да бъде решаван така, както се решава на други места. Това са държавни стипендии за такива дефицитни специалности. Това са защитени професии в средното образование. Това е формиране на интерес към природо-математическите, към техническите науки от по-ранна детска възраст. Сега има страх и бягство от математиката, от ранна възраст. И това вече, това не е отскоро, но вече дава резултати в висши ешелон на управление. Ние сме свидетели как държавни мъже не могат да сметнат процент. Те трудно делят и умножават. Къде сте свидетели? Ако сте били свидетели... Ами дълго време спорихме колко е увеличена цената на електроенергията. Ние доказахме, че е 18-20%, а нас ни се казваше, че е с 1-2. И трябваше в парламентарната комисия да смятате да смятаме, да, заедно. За да се наделено на 100 с дробите проценти. Да, в пети клас се изучава. Ма сериозно ли го смяхте това в комисия? Абсолютно сериозно. Съжалявам, че сме... Не е смешно, разбирам. И ако този интерес, ако ние това не го разберем, че трябва да се формира интерес от ранна детска възраст към тези... Още един ваш коментар. Реформата в медицинската и трудовата експертиза е важен момент за бизнеса. Трябва да се подготвя тази година, от следващата година се бюджетира и изпълнява. Какво имате предвид? Всъщност реформата в медицинската и трудовата експертиза беше отложена при провеждането на пенсионната реформа миналата година. Говорите за телковете. И това е един втори етап на пенсионната реформа. Да, говорим за телковете и за трудовата експертиза. Всъщност в момента са обединени двете експертизи. В телковете всъщност могат да участват само лекари, които другаде не могат да работят. Това ограничава всъщност до голяма степен потенциала и капацитета. Като резултат имаме проблема, че тези, които имат проблеми наистина, много трудно получават решения. Тези, които имат пари и връзки, получават лесно решение, много често не отговарящо на състоянието. Ако говорите за телкове, защо засяга бизнес? Това са хора, които се пенсионират. Защото 1 700 000 000 са годишните разходи за инвалидни пенсии. Ние твърдим, че голяма част от тях не са справедливо определени. Самия факт, че са фалшиви. Че са фалшиви. Комисията за противодействие на корупцията изнесе данни за цели села, които страдат от глухота или от астма. Такъв доктор намерили да ги инвалидизира, трудоустрои. Да. Цели семейства с по няколко деца, потомствени. Ние имаме 2,5 пъти повече инвалидни пенсии, отколкото в сродни страни, без да сме имали война, без да сме имали някаква епидемия. Очевидно става дума за корупция и за фалшиви експерти. Със сигурност има корупция и със сигурност има фалшиви такива определения. Но и самата система е неправилно построена. Тя сумира различни увреждания. При това за увреждане се смятат по няколко отклонения, от които са несъществени или изобщо няма отклонения спрямо нормалното за тази възраст. Възрастните хора слушат, чуват по-лошо от младите. Другото ви очакване за тази година, това е в вашето становище, да напредне въвеждането на електронното управление и административната реформа. От 10 години го чакаме това електронно управление. Какво очаквате тази година? Ние сме си поставили като минимални задачи поне да се свържат регистрите на служби, така че да не се изисква от бизнеса да предоставя информация, която държавата разполага. Защото това е повсеместна практика и тя не намалява. От едното гише иска справка, от другото гише. Точно така. Включително и по изпълнение на европейски проекти. Също. Държавната администрация изисква маса информация, която трябва да се вземе от статистиката. Всъщност би трябвало да може на който му трябва тази информация. Да погледне сам. Погледна. Добре. Вписването на финансовите отчети. Всяка българска компания трябва да вписва финансовите отчети в търговски регистър, при условие, че ги е предоставила вече на НАП и на които статистика. Които могат да ги предоставят на самия регистър. Естествено, има и европейска директива за единна точка, но ние само ние не можем да намерим решение. Защо не го намираме? Не е толкова трудно според мен технологично да се направи това. Въобще не е трудно. Го качват в компютъра и другите ще могат да се го качат оттам. Не е трудно и факт, че е направено на други места. Означава, че е възможно. Но ние намираме всякакви причини. Всъщност отзад стои като че ли желанието да се вземат допълнително такси за услугата. Всяко пише плащане. Да.
Добре, тези, казвайки това за таксите, винаги съм си мислил, тази такса, които редовно плащаме на гишетата, не е ли незаконна, защото този, който ми я взима, вече сме му платили заплата с нашите данъци. Той това работи. Ако има някакъв материал, който трябва да, примерно, изработва на шофьорска книжка, има някаква пластмаса, приемам, че струва нещо на държавата. Аз съм шофьор, другия не е, по-добре аз да си я плата. Няма нужда да лежи на джоба на всички. Ма що трябва да плащам допълнителните такси за нещо, за което тези хора получават заплат, бюджет, сграда, привилегии и всичко. Това с таксите не е ли обиране на хората? Така е, това е скрито данъчно облагане, тъй като съгласно разбирането за такси, тяхния размер трябва да бъде такъв, че да покрива разходите по администрирането. Да. Точно така. А самият факт, че търговски регистр внася в бюджета, агенцията по вписване внася в бюджета суми от порядъка на десетки милиони, означава, че тя е събрала в повече тези десетки милиони спрямо разходите, които извършва. И това, не е само там. Тоест, очевидно, това се превръща в някакъв втори скрит данък. Такса битови отпадъци, какво е също? Тя въобще не е пропорционална на генерираните битови отпадъци. Там не е спазен принципа за мръсителят плаща. Това е един втори данък недвижими имот, защото се определя пропорционално. За всяка бележка не искат такса. Насякъде плащаш всякакви такси за нещо. В повечето случаи се плаща допълнително, даже и това не е най-голямия проблем. Проблемът е, че се губи време. И предприемачите, особено малки и среден бизнес, където нямат голяма администрация, вместо кажете да се занимават с говорейки бизнес, за безсмислени данъци и допълнителни пречки предприемачите, какво става с прословутия данък уикенд? Как ще бъде администриран? Какви са препоръките ви към НАП? Всъщност имахме поредица от срещи и дискусии през изтеклата седмица. Няколко задълбочени дискусии изпроведаха с четирите работодателски организации и две специализирани съсловни организации. Института на дипломираните експерт-счетоводители и Асоциацията на специализираните счетоводни предприятия. Тези шест организации сега през уикенда подготвят окончателно своето становище като и препоръка. Декларация като препоръка. Защо ще бъде сложно? Кога караме колата? Ама частна ли е, служебна ли е, телефона, как говорим? Всичките тези неща, които предложиха, не са ли доста... Не са ли уча дискрецията на чиновника? Той може да реши дали това е облагаемост данък, защото така му е скимнал. Каза, бе, така, кола няма какво, не ти е това работа, да плащай. Точно така и тези указания, които се издадоха, които всъщност не могат да дописват закона, указания на НАП важат за НАП. Те не са нормативен акт. Но всъщност, ако се вчетем в тях, излиза, че трябва да се води счетоводство на всеки актив. Тоест не на цялото предприятие, освен на цялото предприятие, на всеки актив по-отделно. Трябва да има трети амортизационен план. Това изисква огромни бюрократични, административни, непродуктивни разходи и създава точно тази възможност, за която говорим. И затова нашите предложения в общи линии са следните да се даде възможност, който иска, да си води счетоводство на актив и да доказва колко точно, за какво точно ползва актива. Но за този, който иска да прави бизнес, а не да се занимава с счетоводство денонощно, за него да важат пропорция, която е определена и да има по-висок праг. Т.е. да не се вглеждаме в дребните активи, в химикалки. Добре. И лаптопи. Това е всъщност европейската практика. Постановява се съотношение за активи от определен клас или над определен праг. Сега влезе закона за обществените поръчки. Имаше дебати, някои депутата, включително управляващи коалиции, искат президента да налага вето върху него. Следихте ли тези дебати? Гледахте ли го този закон? Да, следихме дебатите. Има безспорно текстове, които създават предпоставки и възможности за не добри практики, а целта на целия закон, всъщност прокламираната, е точно обратната. Закона е нов, хармонизира европейски директиви, редица предложения, които бизнесът направи, се възприеха, но има отделни текстове, които и в залата бяха критикувани, като възможността за раздробяване на поръчки и други такива, които създават предпоставки, нека така да го наречем, за корупционни практики. Защо не ги е изчистил вносителя на закона Министерския съвет? Защо смятате, че е влязал така? Не мога да гадая. Законопроектът дълго време беше обсъждан.
Разбира се, никоя теория не тръгва от чистата глупост. Има и аргументи в другата посока. Тоест, ако се обособи една поръчка, може да се намери по-добър изпълнител за нея, отколкото ако е в общи. Казахте, че през година ще продължите своите действия за намаляване на цената на електроенергията. Ако правилно съм ви разбрал, бяхте казали, че всяко от енергетите се източва 1 милиард лева. Мислите ли, че това е така и смятате ли, че може да падне цената на електроенергията? Видяхме първата свободна борса как задейства, по-скоро ще се вдига. Защо мислите, че може да бъде намалена? Всъщност борсата, електроенергийната борса е добре, че заработи. Трябва тя да бъде по-ликвидна, т.е. повече енергия да се продава на борсата или да има повече продавачи и купувачи, за да се получи една пазарна цена наистина. Да се предлагат и такива по-различни продукти. В момента се продава само електроенергия за утре. Но аз няма да чакам днес, за да си купа енергия за утре. Аз съм си я купил, защото ако не мога да я купа на добра цена или изобщо не мога да я купа, какво ще правя утре? Трябва да излезе там и двустранните дългосрочни договори, които сега се сключват при не много прозрачни условия. И това безспорно би подобрило ликвидността на борсата. Защо смятате, че може да се намали цената? Наистина, да изпълни предназначението си. Обръщам внимание, че на борсата всъщност се формира цената на активната енергия, към която обаче се прибавят постоянните съставляващи в крайната цена, които се определят от КЕВР. Това са таксите за пренос и това е ценовата добавка задължение към обществото, която е предназначена да компенсира скъпата енергия от американските централи, от ВЕИ-тата и от когенерациите. Тази постоянна съставляваща у нас е сред най-голямите, най-високите в Европейския съюз. Само Дания има по-голямо задължение от обществото, по-голям размер от нашето. И каквато и съвършенна борса да имаме, тя по никакъв начин не влияе на тази постоянна съставка, която се добавя към цената, получена на борсата. И нашите усилия са както и да работи както трябва борсата, така и да се намали тази постоянна съставляваща, да се сведе до средно аритметичната за Европейския съюз. И в това отношение имаме поредица от срещи. Има конкретни решения, които се предлагат. Някои от тях вече са договорени. Така че ние мислим, че... Това средно-арепетично смятате го депутатите, като сядат средно-арепетично могат? Ако не е процент, предполагам, че е по-лесно. От 1 април ние очакваме не символична редукция на цената задължение към обществото, която ще дойде... От 1 април? Да, както и от по-ниската цена. Избрахте тази дата. Пак е проблемна. 1 април. Това е реалистична дата. Ден на лъжата. Но както и да е. Шегуваме се. Но не се шегувам с цените на горивата. След като говорите за наместа на държавата в цената на тока и виждате проблеми, не виждате ли проблем и в частния бизнес? Във Варна дизелът е с 4 стотинки по-евтин, благодарение на човек, Майрички, който се опита да прави бензиностанции и продава. В останалата част от страната не. Може ли да ме обясните какво става тук с Комисията за защита на конкуренцията, с бизнеса, който би трябвало да работи в пазарна среда? Всички държави около нас цената е по-ниска, във Варна е по-ниска, явно и те са вече държава извън България. В останалата част мълчим и гледаме цени на горивата в пъти по-високи. Ние излезахме с позиции и подкрепихме всъщност позицията на браншови организации от сферата на транспорта, наши колективни членове на Асоциацията на индустриални капитал в България. И Стопанската камера също изнесе редица данни. Всъщност каква е ситуацията? Ние, знаете, суровината е борсова стока, за всички е еднаква. Знаем цените. Теоретично би следвало всеки да може да купи на еднаква цена суровия петрол. Така. Към него прибавяме, към тази цена, прибавяме разходите за производство. В България те са най-ниски. Ние с това се гордеем и се хвалим и така привличаме инвеститори. Се стремим да привлечем инвеститори. Че имаме добри данъци и най-ниски разходи за производство. И цената как става по-висока? И като прибавим към нещо, което е еднакво, нещо, което е най-малко, изведнъж получаваме най-високата цена на производител измежду Европейския съюз. Само 3-4 страни има с по-висока цена на производител. И към тази цена на производител, като добавим пък акцизи, данъци, такси, които при нас са по-ниски, много по-ниски от средноевропейските, получаваме една средноевропейска цена на горивата и на нас ни се казва, ето, какъв ви е проблемът, цената е средноевропейска. Тя трябва да бъде обаче сред най-ниските. И освен това, спреда между най-ниска и най-висока цена, измежду 100 страни, пак беха дадени официални данни, при нас е най-нисък.
Тук изключваме случая Варна. Той хвърли всъщност камък в блатото. Той ваш член ли е? Не, господин Марешки, не е наш член. Мислите ли, че тази битка може да продължи, защото заявка ли се да отвори допълнителни бензиностанции в други градове? Смятате ли, че ще видим една сериозна истинска конкурентна битка на пазара? Надяваме се, защото конкуренцията е нещо добро и комисията за защита на конкуренцията трябва да защитава конкуренцията, а не да влиза в положението на всеки. Да, но не виждаме позиция от нея, не виждаме санкции. В момента те правят анализ и обещаха до 2 месеца да дадат резултат. В смисъл становище, доклад. След 2 месеца да кажат дали нещата да разбираме, да. Премиерът каза, че растежът ще бъде далеч по-висок от заложения. Каза, че привличаме инвестиции. Президент каза, че сме петата икономика в света. Наскоро, миналата седмица. Чули сте ги тези изявления и на мен ми звучат бомбастично. На вас как ви звучат? Може да се вземе някакъв критерий, по който и да сме и по-напред даже. Но, кой е той? В Европейския съюз сме на трето место по най-нисък процент държавен дълг към брутния вътрешен продукт. Говорим за икономика. Това не ни прави трета икономика, нали, разбираме всички това. Наскоро Европейската комисия излезе със своята прогноза и тя е за 1,5% ръст. Видяхме, я. Който удивително се доближава до нашата прогноза на Асоциацията на индустриалния капитал от месец ноември. Премиера каза 4,5%. Съветите на министър Николай казах и миналата година комисията не познаяхме по-висок. Да, но ние от 5 години познаваме. Не знам защо така се получава. Това много ни задължава и вече ни прави много отговорни. Познахме и миналата, и по-миналата година. Дадохме различни прогнози от правителствената и се оказа нашата, че е вярна, без да я коригираме. За тази година тя е 1,3-1,5. Всички искаме да се развие икономиката. Виждаме, нали, че и кабинета твърди, че се развива, че върви добре. Как вашата оценка на реалните чужди инвестиции? Чувам всеки на различни данни. Чувам, че расте ли инвестицията, но ако извадиш това, което било от фирмата майка на Лука, от тия 900 милиона, всъщност спадат. Че са счетоводни игри. Каква е реалната картина? Имаме ли спад на безработицата? Имаме ли... Замминистър Петров каза, че имаме кластъри на автопроизводители на части. 120 предприятия произвеждат вече някакви неща за коли по Европа. Тук в България ги правим и ги произвеждаме за тези големи фирми. Каква е истинската картина? Имаме ли някаква икономика, която расте? Или всъщност не е кой знае какво? Всъщност ръста, който за миналата година ще отчете статистиката, е по-голям, по-висок от този, който беше прогнозиран. В голямата си степен, за съжаление, обаче той се дължи на еврофондове и на финансиране на бюджетния дефицит. Които след 5 години свършват. С дълг. Като извадим дълговото финансиране и еврофондовете, всъщност ще видим, че брутният вътрешен продукт не е нараснал. И това го изчисляват и правителствени източници, като оценяват ефекта от еврофондовете. Безспорно, ние трябва да усвояваме максимално еврофондовете. Това не следва да се отказваме, но това трябва да дойде като надграждане на един устойчив иначе ръст на икономика. Тоест, при нас ръстът не е устойчив. Това искам да кажа. Ако махнем тези инжекции финансови, няма да имаме ръст. Икономиката няма да расте. Да, тези фирми са факт. За съжаление, голяма част от тях разчитат на ниско квалифициран персонал. Най-голямата заетост има точно в такива компании. Над 1000 заети има компании, които обаче е достатъчно и основно образование. Просто хората трябва да не са далтонисти, да могат да съединят червената жичка с червената и синята с синята. Това е проблема. До там се докарахме, като превърнахме техникумите, професионалните гимназии в езикови гимназии. Ние нямаме и средни кадри, не само висши в инженерно-технически. Да, икономиката иначе все още има индустрия. Тя се мъчи да се развива. За да се развива, ние не искаме да ни се помага, искаме да не ни се пречи. Искаме държавата грубо да не се намесва на пазара на труда, след като не казва на кой за каква цена да купи нашата продукция, не би трябвало да казва и на каква цена да си купуваме
ел енергията с тази добавка задължение към обществото. Не би трябвало да казва на каква цена да си купуваме труда с административно увеличаване на минимални работни заплати, минимални осигурителни доходи и така нататък. И това са задържащи фактори в ръста на заетостта. Безработицата намалява, но заетостта не расте. Това е проблем. Благодаря ви за това участие. Се позволим пак да ви поканим по темите. След малко тук ще бъде професор доктор Сашо Добрин, в който ще има своя специфичен коментар на събитията след малко.